Обвиненият в блудство и създаване на порнографски материали с пет малолетни момичета французи, но остава в затвора, реши днес Добричкият окръжен съд. Той е приведен там след 8 месеца в ареста. Адвокатът на подсъдимия Ерик Жего поиска мярката му за неотклонение за задържане под стража да бъде сменена с домашен арест заради здравословни проблеми и с аргумента, че той има жилище в Царичино. Като доказателство приложи медицински свидетелства от френски лекар от 2011 и 2014 година, според които обвиняемият е трудно подвижен, както и разписки за платен найем на къщата в Бълчишкото село. Държавното обвинение отказа да приеме мотивите на защитата, защото документите са с голяма давност, а към настоящия момент здравословно състояние на Жего, бележи стабилност. Двете престъпления, в които е обвинен с изключително висока степен на опасност в условията на рецидив срещу пет лица, напомниха от прокуратурата. Повереникът на потерпевшите в наказателния процес изрази солидарност с държавното обвинение. Именно вида на престъпните посегателства доказват наличие на висока опасност, подсъдимия да се укрие или да извърши други престъпления, изтъкна в решението си съдът. Аргументите за влошено здравословно състояние бяха отхвърлени като недоказани. Подчертано беше, че в местата за лишаване от свобода има лекари, а ако се налага, подсъдимият може да бъде приведен в здравно заведение и превълшаване на състоянието му. Преди да бъде гледана мярката за неотклонение на 63-годишния Жего, съдът даде ход на делото срещу него. Французинът заяви, че е невинен, никога не е докосвал децата и не е настоявал да ги снима голи. Снимките трябвало да бъдат романтични. По съвет на адвоката си отказа да бъде разпитван. Решението на съда може да бъде обжалвано в 7-дневен срок. Процесът продължава с разпити на децата в синя стая при закрити врати.